Здравейте хора, чуто сега правя един клип, в който ще ви покажа как се слага текстчър пак. В моят случай ще слага Black Ops. Влезете в Start бутона и пишете процент app data процент. Процент за апарат процент. После влезете в точка. Опа. Видите? Не стана. Какъв ти бъгвенче? Точка манга. Така, влезете, като влезете точка Minecraft, в Resource Packs. Случайно няма, так ще пак да си Black Ops. Ай, готови сте. Това беше втори клип, сега си краткия клип. Това беше и до скоро. Дано съм ви помогнала, абонирайте за да получим за клипа и до скоро!